Себастиан, ти знаеш как ме биха, бе, брат? Аз съм ви го разправял това. Значи, слушай са. Раздава го местният тарикат, брат ми пращаше пари от Англия, паунди, значи паунда струва 3 лева и 16 стинки. Аз в заведението съм на 17 години, обаче съм с една пачка пари, компанията е 15 човека, яде се, пие се на поразия. Влизаме, това беше една кълбойска кръчма. Кръчмата беше буквално кълбойска кръчма. Всека вечер имаше битка. Ама битка на поразия, обръщаха се маси как се стреля. И какво прави стария призън? Ходех с една гадна долна руса. Той брат и чат пат влиза в лайфовете. Здрасти, Хелманки. Няма значение, тя ми беше гаджин се, такава дългогодишна приятелка, ау, седим си с нея. Какво се случва до нас? До нашата маса, така, нали, по диагонал, цялото горско стопанство празнува някакъв банкет. И ние на нашата маса сме, нали, тинейджери, по диагонал, банкет на горското стопанство. И един млад от горското. Другите беха ни одрасти мъже, с едни мустаци като Крали Марко. Ти жупка един шамар, направо ще чупи врата. Големи мъже, такива цял ден преметат дърва. Да видиш? Тая моята русата отива да пикае в тоалетната. Какво се случва в тоалетната обаче? В тоалетната един от тия от горските, най-младия там на масата, отива след нея, почва да заговара, да я дърпа в тоалетната, да я пипне по газа. Ние вече сме се изпонапили на копане някакви тинейджери. Тя се връща и ми вика, ето на другата маса, ме загради в тоалетната, щипа ме завиза. Моля! Моята приятелка! Сега ще видиш какво ще стане. Ти нямаш никаква идея какво се случи. Сега. И както си стоиме и си говориме, и аз решавам, че трябва да го следя този пич с поглед. И той е пиян. И пича отива и си пикае в тоалетната. Обаче той не знае, че стария призън върви след него. И пича какво прави? Пича отива, отваря си кабинката. Той отваря кабинката, вади си малката горска патка и почва да полива. Обаче, отзад какво се става, нали смисъл? Изведнъж получава един шут в гръб. Тупаните, всичко окенефа. Целият станал пикано, лакано, какво сетиш? То откъде да знае, че докато пика, призна ще му влезне в гръб. Хупара, папара, тупара, папара. Така излизам вече от кенефа, така излизам. Викаш, става седам, тропам на масата, викам, пичове, тома, и тия викат, евала, брат, ау, така се прави. До тук добре. Пича след 5 минутки, нали? Става целият тук в урина, в фекали. Гледаме лошо, седат си на масата, те са 12 човека, такива горското стопанство. Те го питат, какво става? Човека му виждам гадния скапан пръст, как почва ме посочва по диагонал. Здрасти, Калисти. Лекичко ме посочва, така с пръщито шак. Викам, пичове, тук трябва да покажем колко сме мощни. В смисъл, няма какво да се обърка, тия ще ни нападнат. Обаче, викам, ще ни нападнат горските. Обаче, в един красив момент ние си говорим нещо и чакаме някакво нападение. Оттам всичките знаете как изглеждаше пещерска гроздова зеленото ше. Пича взима едно шише, то горския. Едно шише, пълно с ракия, пълно, на харабия, няма проблеми. И направо го замета към мене. До мене човека, който стои, аз с периферията само го виждам като на забавен кан, само шака. Така се върти, има пълно. Ако ме излепка, ще ме приключи. Разбираш? Пичагата до мене си слага ръката, това ще пада на масата, върху чиниите, чупи се, всичко става стъкла и ракия. И ние ставаме като пешо слепия, буквално. Ние не виждаме нищо, ние сме лайка пешо слепия, разбираш? В този момент, някой от нашата бригада решава, че империята трябва да отвърне на удара, а ние сме една такава маса тройна. И някой вика, замеряйте, братя! Кой какво вижда, кой какво не вижда, се взима от нашата маса и се почва замеряне. Чинии, бутилки. И се почва едно, така, нали смисъл, почва вече кълбойската среща. Everything not okay, нали смисъл, ние си се замеркаме, така между компании, замеркаме се. Призана потърква едното око, взима бутилка от Кока-Кола, помните бутилките от Кока-Кола, т.е. стъклото е 2 см. Малка такава, 250 мл. Пуста ми ръка, нали, мокра нещо и се прицелвам в това. Викаме сега това от десетката. И в момента, в който се засилвам,
къде ми отплесна ръката налево. Разбираш, изпуснах вместо направо, бутилката взе да се върти налево. Шъка, в левата маса най-големите тарикати у града, тежките, с BMW 7 серия АУ. И тая така се наперила руста, разбираш? И бутилката само хъка, туп, и тая само вика мяу, туп, и направо до там. Так, право я маркирах е тук, разбираш? Е тук, как я маркирах от десетката, не знам, само рече мяу, само се свлече и викам копале, we have a problem. В смисъл, с горските можеше да се оправим, ама тия държат половината град. Един оттам стана и само вика дръжте го този скарираната тениска. Само в бързината си чудех за кой говоря, с момента, който гледам, моята тениска беше на каре. Разбираш? Моята тениска беше на каре. И викам, братя, we have a problem. We have a huge problem, guys. От тук трябва да избегам Тъй викам, те искат да ме бият мене. Моля ви се, застанете на вратата. И моята тинейджърска компания с 10 човека, моята застава на вратата. Е така са застанали един до друг, нали, правят кордон, аз ще бегам навънка. Къде ще бегам? Тръгам да бегам. И се обръщам и ги гледам, тия моите ядат някакви токати. Бегай, вика, бегай, ние ги държим 5-6 минути. Викам, ще ми стигнат. И тичам на паркинга, влизам по един стълби. Тичам на паркинга. И един пич гледа цялата ситуация. И ясно, той вика, ей, те ли го да те бият? Викам, да, брат, молим се, закараме до Костарец. Сега кръчвата в мой про. Викам, закараме, че тия ще ми... Казвам ти, брат, ще ме направят получовек. Човека си вкарва ключа в ключалката на колата. Преди да го завърти, бе вика, по-добре гледам как те бият. Не го помня до ден кола. Искаше да гледа как ме бият. Аз съм застанал до колата, ръчкам. Тя не се отваря, виж. В същото време виждам, че моята компания не издържа на напана. Разбираш, те вече пропукват нещата. Оттам има една такава ограда. Тичам и следва парка на мой проход. Един огромен парк. И викам, мечка, страх, мен е страх. Само се фащам за оградата, набирам се, тръгвам да скачам от другата страна цимент. Просто бех много пиян и забравих да си сложа ръцете отпред. В момента на скока направо се подпрех с предната част на зъбките, право в асфалт. Обаче, чувам, че зад мен има много стъпки. Набирам се. И като една пантера, шуменската пантера. Ляв десен в парка. Хоп, има едни храсти такива и само лекичко легнах един храс. Викам, няма как да ме видят. Шанс. Пичове и патенца. Стоял съм над 40 минути в този парк. Чувам стъпки лево от десно. Викам, тук няма, то ще им разкара. Те са ще от Костенец нагоре надолу. Аз съм тук в парка, тук ще спа, няма да мръдна. Ти ако ме напипа, че ме направо... Какво се случва, гайс? От некъде тия са ми разбрали името. Аз знам, че само моите хора ме познават. И аз стоя в парка, минава 40 минути, гайс. И се почва. Деяне. Викам, тия са моите бригада, те ме търсят да си ме приберат. Те си ме търсят. Няма как, те ще достоя ме вземат. С къв акъл се обадих от тъпия храс. Викам, тука съм. Не беха моята бригада. Беха горските. Цялата маса. От парк. И какво стана? И аз един храст, един ме извлече. И се почна. Така, шутове, тука. Той не остана без то, къде ме не изритат, брат. Ама си ме биха на харабия. И после поживо поздраво. Откъде? Станах, изтупах се, тук един зъб ми нема. Не знам дали от асфалта, дали от шутове. Няма нищо, няма проблеми. Един зъб ми нема, целия кървища. Тениската разпорена, не знам си какво бъркам в джоба. Телефона ми го нема. Брат ми пратил телефон за 2000 лева. Той телефона ми го нема. Викаме, бати. Тогава много ме биха и телефона си загубих. Винаги ще помня как загубих този телефон. И не ме яд за боя. Яд ме за телефона. Само горските ме биха. Газе е бил здрав. Аберитаха насекъде. Много ме биха тогава, казвам ти на харабия. Още го помня. Оня с колата е зебана. Вика, ще гледам как те бият. Както бех фанал, видим утре. Те после идваха до нас. Ама аз не излезнах. Идваха до нас.